Турският премиер Реджеп Ердоган бе лично посрещнат на летище София от българския си колега Бойко Борисов. Последваха двучасови разговори на 4 очи между двамата министър-председатели и между правителствените делегации на България и Турция, които могат да се характеризират като успешни за турската страна и по-скоро срамни за българската дипломация. Еднодневното посещение на Ердоган у нас ще се запомни с поредица от гафове от страна на българския премиер по теми, засягащи националното недостойнство и историята ни. Телевизия СКАТ попита Борисов, трябва ли у нас да бъде проведен референдум за еврочленството на Турция. Господин Борисов, вие съгласен ли сте българската позиция по въпроса да бъде определена от народа чрез референдум или това ще бъде изцяло решение на правителството? Аз винаги съм казал, че България като добър съсед подкрепя европейската перспектива на Турция. В момента Турция работи по предсъединителните глави, съответно по график би трябвало да ги затвори. Така че въпросът днес за референдум не стои, тъй като още Турция върви по пътя на своята европейска перспектива. По изискването на законите на Република България не само, че съществува такъв въпрос, а е належащо вземането на незабавно решение от Народното събрание. Аз мисля, че все още в България законите не ги определя Бойко Борисов, а са определени от Народното събрание и са записани в едни книжки, които може би ще трябва да прочете той. Така, Борисов пренебрегна подписите на 330 хиляди българи, събрани от телевизия СКАТ и ВМРО, на базата на които по закон Народното събрание трябва да се произнесе до 14 октомври дали ще се проведе референдум у нас по темата или не. Борисов се провали при коментара на темата за обезщетенията на българските бежанци, прогонени от Одринска Тракия, след като телевизия СКАТ отправи въпрос по темата към Ердоган. Господин Ердоган, кога Турция ще изплати на България компенсациите по силата на Ангорския договор? То се касае за имотите на българите, които казват. И на предишната среща и сега казвам, всеки, който има документи, нека да ни ги предостави. Съответно, с колегата ще търсиме начин да решиме техния проблем. До този момент няма хора с документи, които да са дошли да търсят подкрепа от нас. По въпроса за тракийските бежанци, моят обичан колега вече даде необходимите пояснения по този въпрос. Всичко се основава на факти и документи. Каквито документи има, ние ще работим върху тях и ще отсъдим справедливо това, което е право на истинските собственици. Днес Турция трябва да изплати на България тези пари, а след това България да даде от тези пари обезщетения за имотите и за загубените земи и имоти на тракийски бежанци, които вече докажат с свои документи, че действително имат такива права. А ако вече българите в България притежатели някога на такива имоти в Турция не успеят да го докажат, те остават в полза на българската държава. Посещението на Ердоган ще се запомни с още срамни моменти, като например задоволството, с което турският премиер благодари на Борисов за това, че турското малцинство у нас, каквото всъщност няма, е с равни права с българите. Пред българските управляващи и журналистите премиерът на Турция си позволи да заяви провокативните намерения на Турция да реставрира културни и исторически обекти у нас, останали от Османската империя. Още коментари и акценти от посещението на Ердоган у нас очаквайте в предаването на телевизия СКАТ дискусионно студио.